Вижте, това, което вие наричате секта, е една деноминация на християнството. Европа е изградена на толерантност между представителите на различни религии и на представителите на различни деноминации в рамките на една религия. В Европа няма фундаментализъм, т.е. никой не подхожда враждебно към човек, който изповядва друга вяра или който изповядва неговата вяра, но в нейна различна разновидност. Например, ако е евангелист, ако е протестант, ако е англиканска църква, ако е лютеранин, той е равнопоставен с православните християни. Ние, православните християни, не сме мнозинството на вярващите в Европейския съюз. Това трябва добре да се разбира. Всъщност, мнозинството, ако има там мнозинство, то е на католиците, след това е на протестантите и може би едва тогава, или някъде дори още по-назад, ще дойде православната църква, и то благодарение на обстоятелството, че две православни държави със сравнително голямо население, като Румъния и България, станахме членове на Европейския съюз. Но до тогава православните християни бяха едно истинско малцинство, представлявани само от Гърция. В този смисъл не можем да бъдем враждебни към нито една деноминация. Основата на Европа ще бъде Лисабонския договор, основата на Европа е Европейската харта за човешките права и свободи, които стоят над всичко, над всякакви религии. Законът е този, който ни позволява да бъдем граждани на Обединена Европа, а не нашата вяра.